И така, здравейте отново, уважаеми зрители. Аз съм с едно голямо сърце. Защо? Защото ни предстои един от най-прекрасните празници. Празника на любовта и на виното. При мен сега са на гости, момент само да си оставя огромното сърце. При мен са на гости председателят на Младежки общински съвет Иван Златанов. Здравей! Николина Георгиева, студент и доброволец в превантивния център по зависимости. И Нина Петрова, също от Младежки общински съвет и също доброволец в превантивен център по зависимости. Защо съм ви поканила днес, млади хора? За да можем да видим и Млада Загора в тази студена седмица. Какво топло нещо ще се случи днес и въобще какво топло нещо ще се случи тези дни, с което ще накараме хората да бъдат малко по-добри или вие сте решили да добротворствате? Една много красива дума – добротворстване. И първо ще се обърна към Нина да ми каже всъщност какво е това добротворство и как въобще реши да стане доброволец и да добротворства сред другите хора. Здравейте! Доста интересно, аз станах доброволец. Мен ме поканиха две мои приятелки от Младежки общински съвет да бъда член на Младежки общински съвет. Първоначално го приех както всеки друг, какво е това. Не го приех с удоволствие за работа. Реших да стана доброволец, защото твърде малко млади хора започват да се занимават с добри дела. И аз реших да бъда една от тях, които да покажа, че аз мога да бъда доброволец и да покажа, да направя тази крачка към добротворчеството. След това, тук до мен, както вие разбрахте, е Раза Субагмян, която ме покани в превативно-информационен център и от вече две години съм член на Младежки съвет по наркотични вещества. Тук до мен е Иван Златанов, също той е член на тези две организации. Той може да каже малко повече, защото е член на Младежки общински съвет и председател. Кажете ви, какво е последното добро нещо? И така хубаво добротворствате, така с най-различни организации ходите, занимавате се. Но кое е последното нещо като добро, което направихте? Кой ще ми отговори? Кое е последното добро, което направихте? Може би да кажем благодаря. Да кажете благодаря. Да се усмихнем и да прегърнем някой. Страхотни неща. Наистина, защото като че ли в това забързано ежедневие, в това време, в което всеки е заед със себе си и със собственото си оцеляване, забравяме да бъдем добри, да бъдем добри хора. И какво ще се случва в тази седмица? Знам, че Младежки общински съвет е подготвил една страхотна пиеса. Знам, че вие, млади хора, сте се включили в страшно много инициативи през тази седмица. Можете ли да ми разкажете малко повече за всичко това, което ще могат всички наши зрители да видят? Ами аз предлагам първо да започнем с днешната кампания, която имаме с доброволците към превантивно-информационен център. Днес ще имаме един флашмоб. Това ще са сладки, които ще раздаваме на центъра пред община Стара Загора. И чрез добротворчество за вяра, любов и надежда ще подаряваме ръка и ще даряваме надежда на всички, които преминат през центъра. Те нямат ли си надежда? Аз съм си мислила в този живот, че всеки си има надежда, той си я носи в себе си. Всеки има надежда, но всеки я забравя. Забравя някъде. Забравя. И ние сме тези, които трябва да ги посетим, че те имат надежда и трябва да използват тази своя надежда. Страхотно. А защо флашмоб? И какво всъщност е флашмоб? Аз съм малко против тези чужди думи, които да се използват и много предполагам от нашите зрители, особено хора, които не са се занимавали с такива неща, не знаят какво е флашмоб. Можете ли малко по-простичко, например, Иване, ти да ми обясниш какво е флашмоб и защо пък точно с това решихте? Решихме да направим флашмоб, тъй като по този начин, когато се обединим всички членове и доброволци към превантивния център, ще направим по-голямо впечатление на всички, които срещнем по улицата. И по този начин ще ги накараме да се замислят, че дори в студеното време и дори с всички проблеми, които всеки си има, има някъде искрица, която винаги не топне. Тази искрица се надявам силно наистина
да я откриете във всеки един човек. И нека освен за флашмоба, който ще предстои, се надявам повече от нашите зрители да бъдат част от него, да получат прегръдка, да получат нещо сладичко и да са прегърнати от едни големи сърца. Да обясня само какво горе-долу ще представлява. Да, това е важно. Нека да кажем какво ще представлява. Той ще представлява, ние заедно с доброволците ще бъдем облечени с ето тези сърца, те ще бъдат разположени. Надявам се, не само по сърца, нали? Няма да сте само по такива ни. Ами ако беше в този стул, може би щяхме да сме само по сърца, не шегувам се. Те ще бъдат отпред и отзад, всеки, който бъде прегърнат от нас, чрез една обща прегръдка, ще записва своето пожелание и не само всеки, който бъде прегърнат. Искате да кажете, прегърнат, че вие 20 човека ще прегърнете един човек? Да, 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 и по този начин прегръдка. Ще му покажем, че доброто съществува, че любовта я има навсякъде, във всички и може би ще откликнем и на неговата любов, той да я покаже към нас и към хората, които обича. И след ще това се подсладим, разбира се. Къде без нещо сладичко? Да, малко калории все пак трябва да се натрупа сега покрай този празник. И се надявам малко повече да покажем на хората около нас, че има добро и че има любов и тя съществува, тъй като напоследък сме забравили от забързаното си ежедневие да се обичаме и да показваме любовта си на най-скъпите си хора. И не само. Колко често казвате обичам те? Може би твърде рядко. Защо твърде рядко? Защото и аз мога да кажа съвсем откровено, че аз забравям да благодаря, забравям да правя добрини. Обичам те е силна дума, специално за мен. Аз казвам обичам те на мои роднини, на мои близки. Но обичам те в такъв ден, който идва, трябва да го казваме все повече, защото едно обичам те за някой може да значи много. А само на тези дни ли? Между другото, много съм се замислила тази сутрин, като идвах към студиото, много си мислех, че ние някакси хората винаги се насочваме, например за Коледа, да бъдем отново много, да добротворстваме, да правим такива много прекрасни неща. Винаги по празниците някакси се сещаме за това колко сме добри, как можем да бъдем така благородни, да правим разни каузи благородни, винаги покрай празниците. Не може ли това някак си да го провокираме или вие като млади хора, като млада Загора, да провокирате хората да го правят всеки ден, да им се случва всеки ден? Защо само по празниците? Защо само на Свети Валентин? Точно затова ние сме доброволци. Ние не правим една кампания само Свети Валентин. Ние правим усмивкова терапия, която за мен е доста значителен, така да кажа, проект. Ние всеки ден даряваме надежда. Подаваме ръка и даряваме надежда. И аз не мисля, че всеки трябва да мисли за доброто само по празниците. Трябва да мисли всеки ден за това наречено добро. Вие сте една прекрасна извадка от Млада Загора, обаче аз искам веднага да ви попитам един така провокиращ въпрос. А тези другите хора, които се бунтуват, които не искат да бъдат част от вас, които не искат да бъдат доброволци, които стоят по градинките с по една шише бира, които стоят по дискотеките, трудно се прибират, бягат от къщи, имат проблеми в училище. Това са вашите приятели, това са хората покрай вас. Какво всъщност се случва според вас и защо вие не сте част от тях или пък как ще направите така те да бъдат част от вас? Според мен, да. Аз мисля, че трябва да направим така, че те да бъдат част от нас, тъй като не знаят колко много изпускат. Но и вие какво ще им предложите? Тях може да е скучно това, което вие им предлагате. Според мен днешното събитие, което ще направим, тези, които са по градинките, ще го видят и ще си кажат, че според тях трябва да има по-различен начин на живот, защото и ние се забавляваме, но не в такава степен. И ние излизаме заедно, виждаме се, забавляваме се, но не по този начин, който те. Ние, когато работим, също при нас е изключителна забава в Център по зависимости в Младежки общински съвет. Ние всички сме едно семейство, което всеки ни подава ръка на всеки и виждаме подкрепата в отсрещния човек. Николина, ти си студент. Така предполагам, че в университета имаш страшно много колеги, които
Не знам дали се занимават с доброволство и въобще добротворчество, дали помагат на други хора, но много често аз лично чувам от така по-големи хора за това, че това някак си е скучно, че тези хора са сухари, че това не е нормално. Аз мисля, че като цяло в България е много малко разпространено доброволчеството, като изключим, когато има някакви бедствия, не дай си Боже, тогава най-много се включват хората, но мисля, че през останалото време също трябва да има такива доброволци. Да, при нас студентите е доста по-различно, всеки гледа как да оцелее в университета и да не се скара с някой професор и да има двойка на някой изпит. Но аз лично познавам доста хора, които са доброволци, студенти от моя курс и от по-долни курсове. Така че а какви са амбициите малко по малко днес смятам, че започва да се разпространява доброволчеството. Какви са вашите амбиции? Вие завършвате университета, аз след малко ще попитаме председател на Младежки общински съвет Иван, какви са неговите амбиции, защото те все още са ученици, но какви са вашите амбиции като студенти? Да имаме, може би, повече възможност да реализираме мечтите си. Да реализирате мечтите си. Това е наистина нещо прекрасно. Дано да имате повече възможности, дано ние всички заедно да успеем да ви позволим, може би, защото това е нещо много така голямо и трябва да можем да позволяваме на младите хора да имат възможност да осъществяват мечтите си. Дори в това да се разхождат със сърца и да подаряват разни прекрасни неща. Вие бяхте в Харманли, Младежки общински съвет. Какво се случи там, на тази среща в Харманли? Там дискутирахме темата за устойчивост на младежките организации, като два дена беше периода на обучението и разработвахме различни видове административни документи, проекти и така нататък. Като по този начин целта им беше на обучителите да ни научат нас как да изграждаме една устойчива стратегия за развитието на всяка една младежка организация и кампания. И проект. Иван, ти като председател на Младежки общински съвет, който е ангажиран с доста обществена дейност и въобще вие всички сте ангажирани с доста обществена дейност, по тази програма на младия кмет, която беше приета, когато той беше избран на 5 октомври, какво всъщност се осъществи за Млада Загора и за младите хора? Какви са нещата, които успяхте от 5 октомври до днес вие да осъществите за всички млади хора? Към момента нищо не сме осъществили, но всичко е в процес на работа. Всичко е проект, като навсякъде. Аз ви мисля, че ще ме зарадвате и ще кажете колко хубави неща направим. Просто не можем така да направим щраки и всичко да е на лице. Реалността е различна, да. Реалността е различна, защото всеки си мисли, ето сега той стъпи в длъжност. Нека да покаже какво може той, но за 2-3 месеца няма как да стане, защото всичко това е едно доста дълъг проект, който той иска да осъществи. И всичко това трябва да се съгласува с община, трябва да се съгласува с нас и доста процес е доста дълъг. А всъщност какво проектно предстои тогава за младите хора? Защото всичко като че ли е в проект. Нека да кажем на всички млади хора какво ги очаква, какви са хубавите неща, които ги очакват, които ще направите за тях като Младежки общински съвет, който работи за Млада Загора. Този петък организираме пиеса, която се играе с благотворителна цел. Парите, които бъдат събрани на нея, ще отидат за лечението на Ванко, бащата на Гери, която пише в шоуто на Слави. 19 момичета и момчета участват в пиесата. Мисля, че както всяка година и всяка кога една да пиеса... Кога да очакват пиесата? Сега в петък? В петък, 7:30, 19:30 в Младежки дом. В Младежки дом? Как се казва тази пиеса? Карнавал на любовта. Карнавал на любовта. Страхотно. Какво очаквате от тази пиеса? Какво искате да кажете с тази пиеса? Очакваме да се хареса на хората, които ще дойдат да я гледат. И искаме да им кажем, че тъй като целта ни е благотворителна с тази пиеса, нещо, което искаме да направим, да помолим е свързано с благотворителността,
да покажем на хората, че решат ли да помогнат, има начин. Дори ако дойдат да изгледат едно представление, една пиеса, като минималният вход е 2 лева, който иска може и повече да даре. Всеки според волята си, според възможностите си. Надявам се наистина залата ви да е препълнена и да има много хора с огромни сърца, по-големи от това, което сте ми донесли. И наистина да помагат и не само за тази кауза, която наистина е много хубава. И се надявам, аз разбрах, че вече за Ванко се е събрани почти 50 или 60% от сумата. 40, или 40, 40 или 50%. И надявам се наистина заедно да успеем и да останалата сума да съберем, защото няма по-важно от това, от един човешки живот. И сега нека да пожелаем нещо на нашите зрители и на Млада Загора, защото в крайна сметка вие сте прекрасни към младите хора. Кой ще започне с пожелания за тях? На всички аз пожелавам да се обичат в тази седмица и не само. Най-важното е да е не само в тази седмица, да. Защото тя тази седмица ще дойде, ще мине, ще отмине, да. Но въпросът е може би по... Да се обичат, да се подкрепят на младите, да ни следват по пътя, който сме поели, тъй като ние смятаме, че това е правилно. А могат ли да се включват към вас? Разбира се. Защото страшно много млади хора сега могат да се заразят от вашата харизма и да кажат, ето, искаме и ние да правим такива неща. Къде да, могат да дойдат? Ние сме много щастливи, ако има още млади хора, които да се включат към нас и не само към превентивно информационния център. Той има страшно много организации, да, към които те могат да се включат. Така че има достатъчно много млади хора в Стара Загора, които вместо да посещават дискотеки и тези нощни заведения с грозната гледка от напивания и надрусвания, така да го кажа. Да, наистина много така надрусвания си. Да. Просто да започнат така, както ние сме започнали. От най-низкото стъпало и все пак. Всеки може. Всеки да разбирам, може. Че всеки може. Абсолютно там няма всеки някакво може. Нещо, което някой да го спре да го направи. Няма ограничения. Няма ограничения да раздаваш добро. Никой не може да дойде и да ти каже, спри да раздаваш добро. Ти от днес нататък не можеш да си доброволец. Самия ти решаваш дали ще продължиш напред. Дали искаш да си такъв, дали го носиш в себе си най-вече. И аз пък искам да пожелая да се обичат младите хора и не само младите, разбира се. Да, в какво да се изразява повече любовта? Обичам те, може би. Не само на 14 февруари. А да си казват обичам те дори когато стават сутрин от сън и вечер, когато заспиват. Да казват повече обичам те на родителите си, защото те са една огромна част, много важна за тях. И да, обичайте. Това се изразява любовта. Да, да казваш обичам те и да показваш. Да показваш най-вече, че обичаш. Нина? Аз искам да кажа, тъй като казахме, че всички ние сме доброволци, искам да кажа къде се събираме. Младежки общински съвет по наркотични вещества се събира всеки вторник от 7:30 на цар Иван Шишман номер 96, а всички младежки общински съветници се събират в сряда в 19:30 в младежки дом. Аз искам да пожелая и да призова хората да вярват в доброто. Благодаря ви за този зареждащ и много красив разговор за доброто. А на вас, уважаеми зрители, ви пожелавам една топла седмица, изпълнена наистина с много добро, с много любов и нека да отворим сърцата си към другите и да се обичаме. Приятен ден!